господа, един от най-добрите бойци в историята на тайландското бойно изкуство Муай Тай се казва Нонг Тум и е травестит. Това съвсем сериозно. Айде сега един му кажи, че не те кефи сексуалната му ориентация, защото каката и Нонг няма загуба на ринга. Искаме да кажем, че спортистите, освен Бекъм и Благо Георгиев, винаги погрешно се възприемат като 100% мъжаги. Нашия втори гост тази вечер е доказателство, че това не е задължително. Той е маратонец и триатлонец и съвсем открито признава, че е гей. Освен в леката атлетика, на него му предстои надпревара в конкурса Мистер Гей Свят. Аплодисменти за първия признал се за гей спортист в България Станислав Танчев! Сега, какъв е повода? Добър вечер. Какъв е повода за твоето гостуване, освен че имаш много такива спортни постижения? Доколкото знам, на 13 март, нали не бъркам датата? Да, точно така. Ти ще се явиш на състезанието, забележете господин Коритаров, състезанието Мистер Гей Свят. Точно така. Това е състезанието за може да кажем, красив гей на света, нали така? Не само трябва да е красив, трябва да има и, освен външна и вътрешна красота. И де-факто 13-ти е самия финал, а започва още от 9-ти. Имаме 9 кръга. Какво се изисква от един гей? 9 кръга, това е интересно. Какво се изисква от един гей, за да се превърне в супер world гей? И той трябва да притежава много качества, трябва да е талантлив. Не са ли всички гейове талантливи? Така се говори, че повечето от геовете са по-талантливи от хетерото и даже нали участвахме в един такъв спор. На времето помня много добре, да. И пак казвам, той трябва да е най-вече посланник на страната, която представлява всъщност на тази общност, гей общност, от която идва, и да е наистина заслужава да бъде модел за подражание за подрастващите. Кои за подрастващите геове? За подрастващите геове или за подрастващите поколения въобще? Или въобще такова разделение трябва ли да се прави? Смятам, че подрастващите геове имат проблеми. Какви са проблемите на подрастващите геове? Например, в България съм забелязал личен опит, че много от тях изпитват огрезени от това, което са. Също така са нападани и критикувани за това, ако се държат свободно. И именно, че един такъв модел на подражание е един мистер гей свят. Точно това трябва да докаже на тези млади, още несигурни хора в това, което са, че трябва да бъдат това, което са и да не се притесняват. На колко си години? Удобно ли да те питам? Аз не съм жена, така че няма проблем. На 36 години съм. Въпросът е, че ти си от Тутракан, нали така? От село Шуменци съм. Ти си от село Шуменци, което е тутраканска. Село Шуменци, там е... Как се успява да станеш гей в това село и в тая общност, където... Какво имаш предвид? Не, струва ми се супер... Че не е гей толерантна средата ли? Меко казано. Зависи от човека. Как като чуя тутракан и гей и някак си не ми звучи... Те са корави мъже тутраканци. Точно, да. Всичко зависи от човека, от личността. Аз никога не съм имал предразсъдъци, не съм обръщал, не съм плащал данък обществено мнение, така да се каже. Имаме толкова много въпроси. Ти си единственият спортист, който заявява, че е гей, открито българин. Защо другите не си признават? За медалите ти на олимпиади, на гей олимпиади. Ще трябва да питаме господин Коритаров, би ли журирал на един такъв конкурс за мистер гей, да го направим след кратка пауза. Подготвяте ли се? Да, след кратка пауза. След кратка пауза ще питаме, в смисъл, в тази пауза много неща могат да се случат. На това диванче. На това диванче много неща могат да станат. Уважаеми зрители, сега ще направим кратка пауза за реклами. В тази пауза ще получите няколко съвета как да задлъжнеете за 30 години напред. А при нас е журналиста Георги Коритаров и първия признал се за гей спортист в България Станислав Танчев, с който си говорихме... по-малко от месец ще отида на конкурса Мистер Гей World. Моля те, кажи набързо 9 кръга, които трябва да преминеш в този конкурс. Естествено ще има кръг по бански костюм, кръг, който всеки участник трябва да бъде облечен с облекло, представящ страната, т.е.
Някакъв вид носия, ясно? Носия, да. Бански, носия, друго? Един от кръговете ще бъде с облекло, което е точно филипинското облекло. Защото ще бъде, в Манила конкурса. Казахме за интервюто. Песен, танц, стихотворение. Таланта, да. Това е. И какво ще представиш на кръга? Два кръга с бизнес облекло. Това най-много се набляга на... Бизнес облекло. А таланта, как? Това ми е най-големият проблем между Кое е бизнес облекло? Бизнес облекло. Делови гей. Не могат да го разберат точно разликата между двата тура. И един от туровете си в такова облекло за излизане за партии. Имаме ли шанс на този конкурс? На кръгът за таланта какво ще представиш? Ами, аз ще пея. Ще пееш? Коя песен? It's Raining Men. Франк Синатра мисля, че ще пее. Франк Синатра. Добре, да, аз се питам, имаме ли ние на тия конкурси за красота никога не взимаме призови места, защото винаги има някаква геополитика. Не гей политика, а геополитика. А имаме ли шанс на този конкурс? Защото ние сме навсякъде последни. Икономически, демографски. Къде се намира България на гей картата на света, примерно? Напред ли сме като гей общество? Смятам, че България има много път да извърви, за да постигне това, което се направи. Имаме да се учим много от големите гей държави. Да, това, което са постигнали САЩ, Западна Европа, държави като Холандия, Англия, Германия. Господин Коритаров, вие усещате ли, че сме малко по-назадничеви в гей отношения? Нашите геове са по-начинаещи геове, един вид. Аз с интерес слушам, желая успех. Благодаря. Това е все пак шанс да покажем, че ако никъде друго да не ни върви, то на един такъв гей конкурс би ни провървяло, нали все пак. Да, вие бихте ли участвал в такова жури? Аз реших, че дали ще участвам в конкурса. Не за друго, просто вече сте малко над възрастта, предполагам, която... И ще се сладък. Аз не бих... Възрастта не е проблем. Възрастта не е проблем. Да. Не е проблем възрастта. Не бих участвал в жури, знаете ли защо? Защо? Защото да ги знам какви източни бойни изкуства владеят други. Ще взема, ще объркам, третия ще го направя първи, ще си изкарам боя просто на тия години. Да ви бие гей, иначе това вече е прекалено. Направо си е... Не е срамно, защото преди години един балет майстор би нашия колега, тъй че това не е... Балет майстор. Да. Плюс това не беше гей. Така. То бива гей, ама ако стане гейзер, не е добре никак, нали? Искаме... Наистина пожелаваме успех на този конкурс. Стискаме палци. Благодарим ви много и на двамата. Това ли беше? Това беше. Да, до 11 часа. Много бързо ми. За какво до 12 после едно еротично шоу. Ще дойдете след 12 за едно еротично шоу. Няма никакъв проблем. Дами и господа, да изпратим с аплодисменти журналиста Георги Коритаров и атлета Станислав Танчев. Благодаря.